Изядахме кура. Изядахме курчето. Утре митница. Митничарите били само 3 и болни били. Къде па се разболяха толкова те хора? Митничарите да са болни. Я сега ще ви покажа как се пие такава водка с зелена ябълчичка. Сега ще ви покажем как се пие водка. Митничарите били болни. 3 човека. 3 човека. Жената много хубаво ми каза сега какво да правим. Културно ми обясни женичката. На митническо бюро. На митническо бюро Свиленград ми обясни жената много хубаво, ама казва, това още не съм го барнал и са автори. Какъва е тази водка, тази водка? Това мири. Какво съм ял? Абе, да те в миндила, да те бил съм го ял. Да те в мамата, да те. Е, такива калвачи, като вземте да ми пишете, да ви еба майката аз на вас. И калвачи. И аз съм го бил ял. И аз ще го ям, няма да го едеш ти. Мангал. Сега ще видим водка с ябълка как върви. Дали боли главата, дали това, дали ума. Сега ще видим. Ще опитаме водчицата така да я видим. Така хубаво влява. Влява хубаво така, ама да видим сетни как ще излява. Абе, те само имат проблеми с тези системи. С системите постоянно имат проблем те хора. А тук сега лежи там нъж да ти стигне акъл. Да ме боли главата ли? Що? За какво да ме боли главата? Ето тук съм на Свиленград на паркинга на складовете на Коль. За какво да ме боли главата? Няма да ме боли. Всяк... Той като един... волана супер. С 2 литра щял да ми падне горенето, вика Милко. Метъра. Милко метъра вика. С 2 литра щял да падне горивото, тя е 100 волан. Що? Хубаво е, какво? Зелена ябълчичка. $13 лева водчица, така хубава. Литърче, гледай, 13-14 лева. Зелена ябълка флирт. Била много хубава. Сега ще видим. Ербил после, сега не мой. Сега ще пинем да видим тази водчица. Къде е в тайча? Някой знае ли в събота
Някой знае ли в събота в това кой ще свири? И аз съм поканен от кмета от Бат Динко, ама знае ли някой кой ще свири в Далокизо? Майче ще е Малака. И аз така мисля, па сега може и Петър Войников, може и Хайрито, може и